Повече от 9 часа продължиха претърсванията в сградата на областната дирекция по безопасност на храните в Бургас. Още в 7 часа сутринта служебният вход на учреждението на улица Хан Аспарух 34 бе обсъден от жандармерия, спецагенти на ГДБОП и служители на специализираната прокуратура. Иззети са техника и документи. Се случва в момента? Не мога да ви кажа. Арестуван ли е доктор Георги Митев? Не, никой няма. Какви са обвиненията срещу него? Не знам нищо, аз не съм адвокат. Значи, адвокат Петър Димитров. Добейте, а вие да ми дадете малко повече подробности за акцията? Ще не мога да кажа, тъй като не знам нищо. А какво точно се случва вътре в момента? Просто се извършва проверка на документация и така. Кога е бил арестуван доктор Георги Митев? Не е арестуван. А има ли арестувани служители? Не. Няма. Знаете ли какви са обвиненията? Аз поне не видях да има никой с белезници или някой задържан. Няма. А знаете ли по какъв сигнал действат в момента служителите? Не знам нищо, нали видях, че влязах и излязах. Вие в качеството си на какъв влязахте, кой ви извика? Адвокат, но човека, който ми извика, няма да бъде обвиняван в нищо и просто няма... За доктор Георги Митев ли става въпрос? Не, за друг човек. А по какъв сигнал действат от ГДБОП? Не мога да ви кажа, не се знае. Добре, вътре какво се случва в момента? Проверяват се документи и се събират сведения от различни свидетели. Това е. Разпитват служители? Да. Акцията е по сигнал на столичен бизнесмен, който се оплакал в МВР, че е рекетиран. Дали това е вярно или става въпрос за провокация и набеждаване, те първо предстои да разберем. Все още официална информация от разследващите органи няма. Най-вероятно утре ще бъдат огласени подробности от говорителя на главния прокурор Румяна Арнолдова. Тикат процесуални действия, друго нищо не мога да ви кажа. Арестуван ли е доктор? Не е арестуван за момента. Моля ви се, благодаря. Има ли някакво повдигнато обвинение? Не. Няма такива работи. Значи хората си вършат работа в момента, нищо повече не мога да ви кажа. Гледат се там бумащина и така. Благодаря ви. Откъде идва тази акция? Нямаме абсолютно никаква представа. Значи на по-късен етап най-вероятно ще ни уведомят. Не мога да кажа. Въпрос на рекет? Не знам. Не мога нищо да кажа. Не мога да коментирам, просто не знам. Значи, няколко часа прекарахте вътре вие също в сградата. Какво се случва? Не съм забелязал, че са били няколко часа. Хората си вършат работа. Текат процесуални действия. Това, което мога да ви кажа за момента. Нищо. Повдигнато ли обвинение на клиента? За втори път. Не. Не. А доктор Митев как се чувства? Добре ли? Ами, зле е, здравословно, не се чувства добре. Той си има съответните заболявания и така нататък. Това, което със сигурност се знае до момента е, че има трима задържани служители, единият от които е директорът на местното подразделение на Агенцията по храните доктор Георги Митев. Заради съмнение, че не се намира в добро здравословно състояние, той бил откаран за преглед в УМБАЛ Бургас в 7:30. Точно в 10 часа униформените върнаха Митев за разпит в сградата на агенцията. Там той остана до 16 часа, когато бе изваден при изключително засилени мерки за сигурност от спецагенти от Главна дирекция за борба с организираната престъпност и откаран следствения арест.